поради което считате, че делото е неподозрено. Каква присъда очаквате за него? Справедлива, пак казвам, и възмягчаваща отговорността обстоятелства, които ми дават основание да пледират за определение на по-ниско наказание. Което е? Извършвам. Ще чуете в съдебно заседание. Ми кажете какво предстои днес? Днес предстои да разпитаме последния свидетел по това дело, Валентин Христов Атанасов. Предстои да изгледаме кадрите от видеорегистратора, който е бил монтиран в патрулния автомобил и евентуално подсъдимия, ако желая, да даде обяснение. Това са планираните за днес. Тъй като за предходно заседание беше редовно призован въпросния свидетел, същия не се яви, не посочи уважителни причини за неявяването си, поради което съдът постанови да бъде принудително доведен. До средата беше? Той е бил в предходен момент извън страната след и беше редовно призован. Това беше човекът, от който е... Това е спътникът на подсъдимия, който го е съпътствал на датата, предхождаща датата на предизвиканото пътно-транспортно происшествие. Свидетелските показания на този свидетел биха осветлили дейността на двамата и всички обстоятелства, които са относими по отношение на проверката на тези лица, действията на граничните полицаи и така. Той до сега не е разпитван. Напротив, разпитване в хода на досъдебното производство, просто не се яви в предходно заседание, за да бъде изслушан от съда. Да, има предвид, че тук в съда не се е давал. Тук в съда все още не се е давал. Днес можем Надявам се днес да бъде доведен принудително. Днес можем ли да очакваме присъда? Мисля, че не, защото има още една. Мисля, че има още една дата. Да, има още една дата за пледоариите. Пледоариите ще бъдат много дълги във всички страни, така че е нормално при такова тежко дело да има отделен ден за излагане на защитната теза на защитата, също и пледоариите на Ако не заведете на изследването, ще бъде отложено заседанието. Защо да бъде отложено? Имаме да гледаме видеорегистратор. Няма да бъде отложено, ако се съединят всички призовани лица. Поне аз не виждам такава. А видеорегистратора какво трябва да докаже скоростта? Не, видеорегистратора показва кадрите в патрулния автомобил при получаване на съобщението, съответните действия, движението на автомобила, подхождането към кръговото кръстовище, всичко това заснето от вътрешна страна на автомобила, като искам да добавя, че тези кадри са съпътствани с звук. Звука по понятни причини не е особено добър, тъй като се чуват и звука на двигателя. Всъщност, ние трябваше да изгледаме тези видеокадри в предходно заседание, но по технически причини не можаха. Техническият помощник не можа да осигури плеер, който да възпроизвежда и звука. Ние като държавно обвинение държим да се чуе всичко. Заседанията са открити, вие имате възможност да присъствате на всяко едно заседание, да чуете всеки един свидетел какво каза и да направите своята преценка, тъй като имаше свидетелски показания от времето, когато подсъдим е пребивава в репецентър и неговите действия там.